Мене това ме дразни с демиджа, къде още не са го оправили. Аз съм го направил да ми го събира демиджа, нали сеш? Да. А то го показва на отделни само. И не мога да го направиш на друго. Като един много на лайк. Няма. Не иска да умре. Май има някакъв под мене. Да, бе. Какво щупик, бе? Майката на бах. И сега наприх да ми е с десната стрелкичка, поне като взимам и нали да презареждам в същото време. Така ми е по-удобно, отколкото да взимам с квадратчето. Я с квадратчето, брат, сам в смисъл си ми още навики. Си го натискам. Че са олигофрените питие си. Ма никакъв начин няма да го промениш това, бе. Защо? Не знам, брат, защото нали аз съм на къстъм настройки, не съм на билдър про на тия тъпоти къде. Да. Съм си ги направил настройките сам. И джойсици малко... И Много не ги разбирам. Се бала само. Ей, вчера. Да, вчера. Минали апдейт. За едитването. И тогава май във същия ден го оправиха. Не ми се оправи. Не ми даваше с това къде си едитвам. Не искаше просто да ми се лекне стената и да се едитва. Ще го оправят рано или късно. Виждам го един. Кацам му на главата. Си стреля. Брат му дойде обаче. Да бе, Додина го стихна едно. Не е долу където е. 29 крахнат. Нали го то? Чу къде избегава, брат. На другия некъде над мене се фил. Той да има падна. Тук са друг отбор. Умри, бе! Едно е то. Колко на едно като го кракна. Той го уби някой. Не, той е друг. Някой нагърби обаче. Зад нас в зоната има човек, да знаеш. Да. Пералска му история. Ребутват. Браво, бе. Еймбот. Въздух. Видели? Не. Ще го чакаш. Завърнахме се към Fortnite. Леко. Леко. Браво. Ей, златнио хамер. Точно като за Рашко. Той е тук някъде долу падна. Да. Или в сградата, или долу. Мисля, че е във водата. Нема. И шкира. Яко. Оп. Това и се крахна. 130.
Долу пред мен. Отлети някакъв. И тук под мен е как тя мършат. Вижи го. Момчително нямаше време да си стрелне с тъпата базука, къде. Кой го служи тук това батут, бе? Къде са? Тука под мен. А! Стоп съм. Пак ти тъпи пистолет. Кой бе, мишленце? Кракнал. Мълнен ли е? Да ни умре? Ще ни умре? Това ли си? Бата, ти си необорен хакер. Като имам хубаво оръжие и се опитвам, се получава. Едно е то? Майка. Ще му вземем метлата, че не имам мобилити. Лети. Двама. Отгоре. То на едно едини. Отгоре още един. 22. 14. Те трябва да ги стъпваме. Да. За нас. Отгоре. Не съм презарил. Другия тука. Дружко. Добре. Още ли има, бе? Ти продължават. Кракнат. Лети. То май е последния. Още някакъв задно. Толкова какви каски взе. Някой друг стреля. Тука над нас. Къде можеш? Къде го, бе? Абе, ей го е горе, ей го е то. Къде го? Много ще го пропусах, иначе го чекирах. Ай, там има още един. Трябва да ми някаква брони. Хитнеш ми зъмни, момче. 40 рук. Малко се зареждам. О, не! Свършиха ми това. От тук има някакъв друг. Бях на едно. Ще ми вземе ярчето този траверс. Тъпото прасе. Как ми е удобно да играя така. Удобно е, чай. Даже доста.
О, главичка. Друго си е да си полегнал. Рашо, как не ме гледаш, бе, брат? Не знам кой гледам. Чай, че гледам къде ми беше... то педрас пак е там. Тук има един. Къде го метнах? Де? Страна. Свърши мейнбота. То нямам хубаво оръжие. Ява, ти ли ми... Ти ли си... Мерси, че ми го донесе, брат, ти си е бати пича. Ще ти лижа минджата. Аз се дразна, че то толкова далече не мога да си го убия, да си взема оръжието, той сам ми го донесе. Няма с какво да приема. Нано! Кръкнат това. Много. Види пред мен много хора. Помпа. Тук на бункера точно над нас има хора. Аз съм майдет. Да. Рашо. Не бе. Рашо. За тебе съм, Рашо. А? За тебе съм. Взима по 10, че умрем и двамата. Не. По 5 взима, да има. Гледай къде е зоната. Но нямаше как, брат. Последното си го изхъбих от метата. Еми, Ицо ще трябва както винаги. Той ме гледа, не искам да си прекъсвам аптеката. Трябва както винаги да соло клъчна да я. Не, нямам такова. Умри бе, майка ти мръсна. Аре, трима са. Ама наши оли... Двама са паднали. Кеви. Ти го уби? Аз ги убих другите двама, да. Браво. Не, той го уби някой друг. Абе, добър съм. И аз знаеш колко кил уби? Нека си ти като влезна и ми даде душа, разбираш ли, така като... Как ти кажа, като знам, че има някой много добър при нас. И малко така я мотивира да се напълвам и аз повече.